В днешната лекция ще разгледам три теми. Анализ на уебсайтове, избор на прототип или сайт вдъхновение за мен и като трета стъпка това ще бъде планиране на собствения ми уебсайт. Фактически аз ще правя всички тези анализи и плановете, сякаш проектирам своя собствен уебсайт. Как ще постъпя? Ще отворя, имам един файл, но първо ще споделя екрана си и ще спра камерата известно време. Така, споделям екрана. Споделих групата във Facebook по дисциплината един файл с няколко сайта. Събирал съм ги предходни години, те работят. Сега ще ги слагаме по един в браузъра и съответно ще правим коментар. Ами казват ми, че този сайт го няма. Ще пробвам без BG, може човекът да. Ами имало Евгений Йорданов, няма вече Евгений Йорданов. Преминаваме на следващия човек. За някои от сайтовете е възможно хората да са си направили сайти, след това да са решили. Така. Ами и този сайт го няма. Продължаваме нататък. Хайде, аз май допускам грешка, като взимам и HTTP. Възможно е сайта да съществува, но по начина по който съм го изписал да не е съществува. Нека да задам някаква пауза да направя търсене. Да. Има някакъв сайт, но прехвърля в Facebook. Явно е решила дамата, която е била. Тя се занимава с архитектура. Преценила е, че сайта и вместо да поддържа стандартен сайт, е по-добре да се направи страница в Facebook. Доколко това е добре или зле, няма да коментирам. Ще продължа с другите адреси. Адреса, който в момента копирам, е на Койчев, WordPress. Фактически архитект Пенчо Койчев, предполагам, че може би, да, той не е жив. Има автобиография. Какво забелязваме в този сайт? Първо казваме, че е изцяло информативен, свързан с историческа личност. В долния край се появяват така нареченото предупреждение, че сайта използва бисквитки. Използване е WordPress.com и фактически WordPress е основният сайт, в който също може да си направите сайт, използвайки платформата WordPress. Какво можем да кажем първо за този сайт? За историческа личност, архитект. Снимката е поставена тук, името на човека, пояснено какъв е този човек. Имаме меню, което е разположено в лявата страна на сайта, вертикално. Ето тази зона имаме така нареченото информативно поле, в което в случая са изведени, предполагам, статии, в които те са маркирани като проекти, самия Пейчо Конев, кариера, къде е работил и самата автобиография. Като лично аз предполагам, че тези последните три теми се препокриват. От друга страна, в менюто имаме начало. Ще забележите, че почти всеки един сайт има начало. Началото означава, че отваря онова, което е изписано като наименование, примерно в случая koichev.wordpress.com. Винаги, когато кликнете или на името, или на картинката, т.е. на логото, можете да отидете в началото на сайта. Това е самото начало, защото вие може да сте открили нещо, което е в проекти,
то винаги, кликвайки върху снимката или върху логото, отидете в начало. Имате автобиография, биография, юбилейна изложба, личен албум, проекти, професионална кариера, строежът на съдебната палата в София, строежът на съдебната палата в Русе, строежът на съдебната палата в Етрополе, двореца на Царска Бистрица, публикации, книга, връзки и така нататък. Тоест имаме неща, които са поставени в този сайт. Сайта не е личен, но е за личност, така че би могло да ни поднесе информация. Първо, сайта, фактически ето това е сайта, е на бял фон, т.е. светъл фон, бял основно, като текстът е изписан или с, в случая тук с сив цвят, а тук предполагам, че е изписан с кафяво, светло кафяво или сиво, като когато застанете над даден бутон, се вижда, че се сменя цвета, съответно курсора ми става от стрелка на ръчичка, което означава, че там има някакъв линк и нека да кликна или върху тези проекти, или върху тези проекти, като те фактически водят до една и съща страница. Съответно, мога да прочета някаква информация, Съдебната палата в София, Народното събрание, Бистрица, Мавзолея и така нататък. Очаквах малко повече, но ако се върна в началото, така, опитвам се да открия къде са известните му, Съдебна палата. Прочетох в... учи в Силистра и Русе. Да, понеже прочетох Съдебна палата и останах впечатление. Така, шрифта, който се използва, е с серифи. В описателната част, името му или, ако приемем, че снимката и този текст, който е изписан, са като личен знак, като лого, е изписан с блоков шрифт, менюто също е с блоков шрифт. И съответно мога да видя какви елементи са подвижни, съответно какви изображения са използвани. Един съвсем семпъл сайт. Нека да погледнем следващия, който имам. Това е на колегата Величко Великов. Надявам се, той го поддържа. Знам, че той уважава цялата тази история. Какво е важно да видим в неговия сайт? Първо, направен е с някаква платформа. Основно е използвал в информационната част е използвал изображение или този начин на представяне. Това са статии към определени неща, които той е правил. Съответно, ако кликнете върху някои от тези статии, ще отидете и ще прочетете, но да погледнем какво имаме. Знака му Home, Blog, Work, Contacts, About. Фактически сайта, който ние ще разработим, ще има подобна структура, само че ще бъде Home, ще имаме Portfolio, ще имаме About или Contact. Като About може да включва вашата автобиография или нека моята автобиография. Тук имаме някакъв Search. Да погледнем какво има About. Да, описал е кой е той, какво е учил, какво прави. Съответно, описал е клиентите, с които е работил. Съответно, е предложил да се чуете с него. Съответно, има блог, който ви препраща. Съответно, има контактна форма, която контактна форма е свързана с софтуер, който работи на този сайт, тъй като той е изработен с някаква платформа. Това са неговите работи и те са свързани с нещата, които са в начало. Той си е направил подменю, съответно има мебелен дизайн, продукт дизайн, интересни неща, които той е правил в основно се занимава с маси и столови. Има столови, които са печели награди, дизайнерски награди. Ето този стол, който той разработва преди около 10-12 години за една италианска фирма. Бихте могли да влезете, да прочетете какво представлява стола,
кога е разработен, произведен и така нататък, съответно може да видите и предполагам, че това е производителя, който имаме. Какво забелязваме в този сайт? Блог с статии, които той е писал, предполагам за някакви, примерно, ето за семпли, столове за деца от 1 до 8 години, маса, която може да се, стол, който може да се комплектова и да се превърне в стол в маса и така нататък, някакви снимки. Тоест, той е показал тук в своя блог как е работил, ето участва в интериорно биенали в Кортджук, не знам къде е това, но там той е публикувал снимки от там. Съответно и други неща, които е правил, ето този стол също е много известен, който е правил за изложението в Лондон 2014 година. Други неща, които са правени. Така че колегата Великов е завършил промишлен дизайн, завърши го с втория випуск, значи през 1997 година. В момента живее, работи и в България, и в Англия. Има бизнес, занимава се с продукт дизайн, интериорен дизайн. Има бизнес с роботи за обработка на материали чрез фрезоване. Така че това е един интересен сайт. Какво забелязвам? Освен това, че е направена някаква система, важното е, че има менюта, които са в горната част. Има възможност за търсене, като търсенето е свързано с преглеждане на статии, съответно информация от работата му и така нататък. Имам менюто е в горната част, на светъл фон, заглавията с червен цвят, текстът е с сив или син, сега не ми се проверя точно какъв е цвета, но мога да го проверя. Има използвани с JavaScript елементи, които позволяват ето това осветяване и отъмняване на останалите елементи. Съответно, една грешка, която аз считам, че не е правилна, твърде много място има над знака си. Аз ако правех този неговия сайт, щях да го... Да, сайта му е направен на WordPress, като е използвал елегант тема. Съответно, в горната част има твърде много празно място. Фактически, фона на сайтът му е сив. Ако в предния сайт видяхте, има една зона бял и след това сив цвят, то може да кажем, че в зависимост от технологията, която използваме за изработка, ние ще се съобразяваме преди всичко с екрана, на който ще се виждат сайта ни. А екраните, които се виждат, това са стандартните лаптопи, монитори, които са с разделителна способност обикновено по-голяма от 1200-1300 точки. Има и лаптопи, които стигат до 1900 точки по хоризонтала. Фактически това е важният размер, с който ние ще се съобразяваме. Да погледнем и друг сайт на Илия Милинов. Сега се сетих за един друг дизайнер, който има. Ето го, Илиян Милинов, който аз лично познавам, българин, работи в чужбина и в България. Спечелил е няколко награди. Red Dot Design Award 2010, 2012, 2015 и 2017, като предполагам, че това е 2015. Неговия сайт е изцяло, той е само едно изображение, извинявам се, и тук той е описал в този PDF всичката, цялата си работа. Какъв извод можем да си направим? Ами, той е направил една визитна картичка, която сочи към PDF файл. Съответно, като гледам всички линкове, ето като долу обърнете внимание, когато застанете върху някакво картинка, върху която има ръчичка, сочи към PDF файл. Фактически това е неговия сайт. Ще отворя сега сайта на доцент Софев, който беше преподавател в катедрата по рисуване. Работеха заедно с доцент Минчев. Неговия сайт също е направен на система. Това е
Joomla, при него как започват нещата, обърнете внимание, тъмен фон, който е зад сайта, фактически ето от тази до тази зона имаме самия сайт, в горния край имаме името на, или да го наречем запазения знак, това е изписано с специален шрифт, съответно Антони Софев, артист, художник, новини с всички тези неща, които виждате на първа страница. Неговата работа, когато кликнете върху работата ми, се отваря един такъв слайдшоу, ще го нарека. Това са всички негови неща, които могат да бъдат видяни. Явно връзката е по-слаба, но ето това са неговите картини. Тук се зареждат долу картините му. Могат да бъдат разглеждани. Съответно има различните типо пейтинг, снови. Той рисува в много интересен стил и с интересна техника, едни вълни, едни снопове. Негова картина може да видите, ако влезете в централния клон на ОББ, който се намира на улица Буров до Американското пазарче. Там има една негова картина, която те са закупили на стената, вътре в залата. Сега не знам дали има, преди 3-4 години имаше. Много добре рисува коне, портрети, така че тук ще видите негови рисунки на коне с така, специфична негова техника. Биографията му, която може да прочетете така. Опитвам се да открия, да. Казва, че е бил член на Member of Union Bulgarian Artist. Съответно беше доцент в и преподавател по рисуване в Industrial Design, в катедра Promotion Design в периода 2002-2010 година. След това в момента живее в Норвегия. При семейството му се премести в Норвегия и той отиде при тях. Съответно има видео, контакти. Така че това може да кажем, че е един наистина подходящ сайт за, за нещата, които аз искам да направя. Да, бих направил първият ми бутон да не е news, а да бъде home, но той много да, явно много държи да съобщава на хората какво прави. Последната му изложба е била в галерия Амаре в Норвегия. Фактически той живее близо до тази галерия и почти всичките му последни представения, с много малки изключения в България, са в Холандия, Норвегия и преди всичко в Норвегия. Така че, какво мога да кажа? Имам някакъв много тъмен фон, но самия сайт е бял. Имам горна част, която е хейдър. Тук в тази зона виждате норвежки мобилен номер, български номер и съответно имейл, на който може да му се пише. В долния край виждате само една затваряща част, която евентуално може да бъде допълнена с друга информация, т.е. сайтът ни има header, има информационна част, има и footer. Като тук казвам, да, Joomla Template и съответно самата фирма, от която той си е взел, закупил или си е свалил темплейт. Сайтът му е направен на Joomla, така че това е специфична система за управление на съдържанието. На този етап ние няма да я коментираме. Ние ще се опитаме да постигнем част от тази функционалност на базата само с нещата, които ни предлагат HTML, това е езика за форматиране на веб страници и съответно ще използваме готови JavaScript функции, които да приведат функционалност на нашия сайт. Така, ще ви отворя и сайта на Катедра промишлен дизайн. Само ще трябва примерно на латиница. Предполагам, че някои от вас са влизали, но не толкова много. Какво представлява сайта на Катедра промишлен дизайн? Сив фон,
Самия сайт е ето в тази зона, фактически от тази лента, в ляво и в дясно, са неща, които се отварят само когато сайта се отвори на екран с по-голяма разделителна способност, като ето този размер е 1000 пиксела. Тези 1000 пиксела са много важни. Ще обърнете внимание, че това е напълно достатъчно. Има обаче сайтове, които използват и тези зони, т.е. когато показват и тези зони, те показват някакви реклами. Интересен пример е Facebook, който използва лявата зона, за да създаде някакво меню, дясната зона за реклама и за да покаже нашите приятели в интернет. Тук не са използвани, тъй като няма реклама. Какво представлява сайта? Отново казвам, светъл сайт с използване зелен цвят, за да се подчертае знака на катедра дизайн. Менюто е направено с бели букви, които съответно заставяйки върху тях променят цвета си в сив. Показва изрично, че е Русенски университет, катедра промишлен дизайн, т.е. това е сайта на катедрата и на специалността. Само на български е в момента сайта. Тук, когато застанете над английски, няма линк, но има вход, има дизайнери, портфолио и така нататък. Това са важните менюта, а от лявата страна имаме няколко подменюта, които са свързани с кандидат-студентите, т.е. ако сайта е насочен основно към кандидат-студенти, и това е информация, която сме описали да помогне на тези кандидат-студенти, съответно новини, които ако ги погледнете са основно са свързани с курсове, подготвителни кандидат-студентски курсове, за специалност дизайн, как се кандидатира и така нататък. Съответно, някакви публикации, които сме сложили, студентски живот, които са свързани с... Ето тук има информация за летните учебни практики, линкове за изтегляне на курсови работи от 2014, неща, които са предлагани от професор Терзиан по математика, дипломиране по премишлен дизайн и така нататък. Съответно, описание на историята на катедрата. Тук е използван един слайд-шоу, който показва неща правени от колеги, които са завършили специалността. Съответно, има имената им. Ако кликнете върху картинката, ще ви отведе в профила на човека, който е направил. Състава на катедрата, това е не толкова актуална снимка, защото господин Петков почина, госпожа Попова беше започна работа в факултетната канцелария на машинотехнологичния, но в крайна сметка някаква информация за снимката. Това са актуалните хора с линкове към тях. Това са хора, които са работили през годините при нас, които са били на трудов договор. Професор Лоев, доцент Косев, тези, които са заградени, са хора, които са починали, а другите са хора, които са живи и здрави. И тук сме включили от Facebook сме включили страницата на катедра промишлен дизайн. Съответно, исках само да ви покажа фултъра. Фултъра се използва да се изведат всички менюта, които ги има в горната част. Съответно, освен портфолиото, да се покажат какви портфолиа има, че работим в промишлен дизайн, продукт дизайн, графичен дизайн, интериорен, екстериорен, веб дизайн, мултимедиа, транспортен дизайн, съответно връзка към транспортен, към дизайнери, които са регистрирали и така нататък, и така нататък. Съответно, контактите, които са много важни, които е важно да ги има. Така че, отново виждате, че менюто, основното меню е тук горе. Така че, за себе си правя следните изводи. Ще използвам сайта си, който ще направя. Ще бъде с меню, в горната част ще имам някакъв знак. Съответно, понеже знакът ще го разположа в лявата си част, в дясната част мога да сложа някакви помощни елементи. Примерно, забелязахте, че в сайта на доцент Софев бяха сложени телефона и имейла му. Така че тук горе мога да сложа някои контакти, които влизайки в този сайт или в моя сайт да бъдат видяни. След това ще направя едно меню,
След това, тук, ако обърнете внимание, в лявата част има допълнителното меню, което в един момент, когато примерно отидете, да кажем, в някаква новина или влезете в новини, тук остава само кандидат студенти, всичко друго изчезва. Тук може да четете новините, има всички новини, които са публикувани през годините, започвайки от 2006 година. Някои от тях са много интересни, други са така били актуални към момента, на който сме ги публикували, но важното е, че тук се променят. Разбираме, че и това са някакви менюта. Тази зона се използва основно за показване на някакви постижения на наши студенти. Виждате, че са различни между начални новини. В публикации има някои публикации, които са правени на научната сесия на Русенския университет. В портфолио се намират всички онези неща, които колегите през годините са правили и са качвали по различни дисциплини в свободното си време. Тук виждате, започваме с изобразително изкуство или с общо портфолио промишлен дизайн. След това отиваме малко по-надолу, има неща, които са правени по продуктов дизайн. Ето тук виждате неща, които са правени на SolidWorks, количка за предвижване, за пазаруване на възрастни хора, сукоизтисквачка с нейното сглобяване, с всички тези елементи, неща правени по формообразуване, 3 съответно, по теория на композицията, това са неща на Траян Димитров, които той е правил самостоятелно като проекти. По-надолу ще видите неща, свързани с да кажем, хайде да прескочим продукт дизайна и така нататък. Съответно, в това меню имаме и дизайнери, като тук са всички регистрирани колеги, които в зависимост от това дали са студенти, дали са дизайнери, описани са, някои са си сложили снимките, други са си сложили някакви картинки, но крайна сметка те остават тук и ако влезем на някой от тях, сега нямам спомен дали, т.е. не съм сигурен дали някой от тях поддържа портфолиото, но ето това е Рена Вайбъл, която завърши 2000, тя е с 0.7, значи би трябвало да е завършила 11-12 година. В момента работи в София за гейм компания и не съм сигурен линка към сайта дали е активен, предполагам, че може и да е активен, би могла да го поддържа, но не съм сигурен. Да, поддържа го, ето го, дамата. Ето това е студентски сайт. Това са нейни рисунки, наистина рисува прекрасно. Работи като характер дизайнер. Даже мисля, че е станала по-старши в тази фирма. В Imperial Online мисля, че работи. Така че ето това е един сайт, който е направен от колежка, от завършила специалността. Така че видяхте как стигнах, без да искам, до този сайт. Така, ще проектирам своя сайт по някакъв, т.е. ще трябва да си избира. След като съм направил анализ на всички тези сайтове, по принцип забелязвам, че повечето от тях са с светъл фон. Със светъл фон и тъмно изписване на буквите, като основно се използва черен цвят. Забелязах, че има сайтове, които използват серифно описание, но повечето сайтове, през които съм минавал, съм установил, че работят с блокови шрифтове. За шрифтовете ще говорим малко по-нататък, тъй като те са специфична част от направата на темплейта, планирането на сайта, обаче не е тази част, тъй като все още няма да коментираме какво представляват темплейтите, те ще бъдат в следващата ни лекция. Отворих си CorelDRAW, ще си обърна страницата да стане A4. Защо я правя A4? Защото ако погледнете екраните, на които работим, било то лаптоп, било то компютър домашен или т.е. повечето екрани са с продълговата форма и аз ще се съобразя с тази продълговата форма. Той ще приема, че ето този лист е ето този екран, който имам. Фактически каква е идеята при разработването на тези планове за сайтове?
Първото нещо, няма да се интересувам от тези неща, които са отстрани на сайта. Примерно ще отворя един, ето, един сайт, който е информационен. Виждате светъл фон, текст, линкове и някакво меню в дясно, като съответно и имаме меню и горе и долу. Като всички тези неща мога да ги използвам. Виждате, че почти няма сайтове, които да се стремят да напълнят екрана ми. Тоест, всички са се ориентирали около някакви 1000 пиксела. Така че, ако сте свикнали да работите в CorelDRAW в милиметри, искам само да направя уточнение, пък следващата лекция ще бъда по-конкретен в препоръките. Искам да разберете, че когато правите предпечатна подготовка и правите някакъв плакат, дипляна, брошура, книга и така нататък, вие работите в милиметри, а когато работите за уеб дизайна, вие работите в само секунда, искам да се искам да се приближа. Ще приемем, че това е моят екран. Няма да се интересувам какво ще бъде настрани от сайта ми и ще кажа, че се препоръчва единствения размер, с който трябва да се съобразяваме. Това са 1000 пиксела по хоризонтала. Господине, може ли да повторите, когато работим за уеб? И се връщаме в CorelDRAW. Написах 1000 пиксела по хоризонтала. Фактически аз ще считам, че от тук до тук имам 1000 пиксела. Като ще си направя план на сайта. Ще използвам основно правоъгълници, които някои от тях ще отсветя, други няма да отсветя. Това е моя сайт, който ще бъде с размери 1000 пиксела, наколкото се получи. В горната част ще имам една зона, в която ще разположа така наречения header. Ето тук в тази зона ще разположа лого и ще напиша, че това е лого. Лого, като то ще бъде в тази зона. Ще бъде, може би, графичен знак, може би картинка. До него ще напиша един пояснителен текст. Сега само ще напиша така, този пояснителен текст ще бъде нещо от типа примерно Каменозунов дизайнер или транспорт дизайнер. Ще си измисля нещо, което искам да направя да бъде важно за мен. Решавам в ето тази зона да сложа в края, подравнена по пояснителния текст, ще сложа контакти, които ще бъдат от типа мобилен телефон и имейл. Фактически в момента само планирам как ще изглежда моя сайт. Така, следващото нещо, което ще направя, това е да оформя моето меню. Тъй като когато използвам хоризонтално меню и понеже знам, че ще имам само 4 или 5 бутона, решавам да го направя хоризонтално. Ако имате нужда от допълнителни менюта или дължината на менютата, които ще въведете, ще бъдат много дълги. Тук поставих така. Когато проектирам менюто си в десния край, ще поставя даже сега ще го бих могъл да си потърся картинка, но да кажем ще направя с две кръгчета. Ето тук ще оформя две кръгчета. Едното ще бъде
даже хубаво беше да бъдат еднакви. Ще направя флаговете на български и на английски. Отдолу ще си изпиша, евентуално ако искам, където е български, ще напиша което съответно ще трябва да намаля. На по-късен етап мога да реша това да не се... Аз се същевременно с вас да попитам, а ти... На по-късен етап, когато вече реализирам самия темплейт, ще преценя дали тези надписи ще останат. Тук, примерно, ще трябва да направя, ще си намеря картинка от интернет. Сега само ще нарисувам, все едно е трикольора българския. Тук ще нарисувам един хикс, който ще бъде свързан с британското знаме. То не е точно хикс, а има и още има и различни цветове и така нататък. Така че това ще бъде. Съответно ще напиша, тук вече няма да напиша английски на кирилица, а ще напиша, защото приемам, че на човек ще му се наложи да промени езика, да отиде на английски, ако той не говори български, като съответно хубаво е езика да е написан на подходящия, т.е. да може да го прочете. Ако пише на кирилица английски, няма да наразбере. За езиците, смяната на езиците, може да използвате само флаг, може да използвате текст, който съдържа цялото наименование на езика, или да използвате някакви символи. Примерно, прието е българския да пише BG, английския да пише EN или NG, English. Така, имам тези два бутона. Те ще бъдат два отделни бутона, които ще се намират винаги в края на моето меню. В тази връзка аз ще си сложа, ще ги разделя да изглеждат като бутони. Ако обърнете внимание, на този етап изобщо, даже ако бяхме в университета, щях да рисувам върху доската на ръка. И сега ще направя бутоните, които трябва да имам. Като съответно ще знам, ще приема, само секунда, че се извинявам, тъй като копирам правоъгълниците. Примерно това ще ми бъде бутон начало. Ще се опитам да ги направя еднакви. Като приемам, че първият ми език ще бъде български, т.е. принципа на изработване на уебсайтовите, първо сайта се прави на основния език и след това се превеждат онези неща, които са на другия език. Първият ми бутон ще бъде начало, след това ще взема бутона. Сега аз съм ги маркирал в квадратчета, но на по-късен етап може би ще се окаже по-добре. Така, имам още един задължителен, нека да го хвана. И тук ще си напиша примерно CV. Само че може би е добре да го направя на че е разбираемо. Това ще напиша, че е портфолио. Извинявам се. Сега, в момента не е важно какъв е размера на шрифта. Не е важно какъв е шрифта. Много е важно да разберете, че сега планирам своя сайт. И какво казвам? От опита, който имам, за менютата, ето тук, ще отделя около 20-25 пиксела. Записвам си 20-25 пиксела. Само че по вертикала. По вертикала. Съотнесено визуално, ако погледнете, то хейдъра, който имам, главата, която е горе, може да кажа, че е в рамките от 40 до към максимум 60 пиксела, като аз ще се ориентирам към 50 пиксела. Така, следващото нещо, което е да си оформя някаква зона информационна. И още нещо, което не съм
направил, това е да си направя моя футър, тъй като искам да имам долна част, в която ще разположа онези важни неща. Ще напиша, примерно, ще си сложа начало пак да го имам в футър. Ще си сложа да имам портфолио. Само че не трябваше да взимам картинката, трябваше да взема текста. Ще си сложа CV-то. Някъде тук мога да си изведа, примерно, сега това сигурно ще трябва да бъдат по-намалени малко, за да се съберат в фултъра ми. Фултъра също го проектирам да бъде в рамките на 40-60 пиксела. Ще сложа и други линкове, примерно към някакви проекти, примерно ще сложа някакви страници, примерно някакви знаци, примерно мога да сложа знака на катедра промишлен дизайн или хайде ще се напиша линк към сайтове. Като на по-късен етап ще преценя какви линкове ще сложа, как ще ги сложа, дали като картинки. Съответно ще преценя какви неща бих бил полезен. Може би ще си сложа отново контактите. Това повторение на информация в долната част се прави с идеята, когато влезе потребител, който иска да разгледа сайта ми, да има достъп до най-важната информация. И сега ще планирам първата си страница. Фактически това планиране, което имам в момента, е свързано как ще изглежда моята първа страница. Реално погледнато, това е така наречената информативна зона, тук вътре. По принцип мога да реша, примерно в заглавната си част, да използвам някакъв цвят. Примерно някакъв вид зелено. В долната си част бих могъл да използвам. Но това, когато правите проекта си, не е необходимо. Тук е важно само да кажете какви неща ще поставите във вашия сайт. Каква информация. И решавам на първа страница да имам една картинка от моя работа. А може да сложа и две картинки. Е така ще ги маркирам. И някъде тук в горната част ще има примерно някакъв мой девиз. Тъй като когато четете заданието си за курсовата работа по методи за творчество, ще видите, че се препоръчва в портфолиото да поставите някакъв девиз, който е ваш, или девиз, който вие сте приели за свой, от съответно да цитирате кой е автора и така нататък. В една зона, ето в тази зона, ще поставя някакъв текст, който ще ме изяснява. И сега ще използвам едно така нареченото понятие Lorem Ipsum. Само да видя на латиница ли съм. Lorem Ipsum е един много интересен начин на... Значи, генерира се текст, който, ето тук, ще се съглася с опциите, който може да използвате. Той е абсолютно безмислен, но в себе си има някакво заглавие, някаква начална част и примерно аз ще използвам този текст, без да пояснявам какво там ще напиша. Ето, директно го копирам. Бих могъл да повиша размера му. Сега съм на 12 пункта. Ще ги направя визуално 14. Съответно, бих могъл да използвам и някакъв фон за ето тази страница. И фактически, това е проекта на първата ми страница. Когато направя своето портфолио, когато направя своя темплейт, аз ще се опитам да спазя тази схема, която съм генерирал. Ще поставя онези бутони, които са задължителни за работата ми, като вече когато започна да правя своя уебсайт или темплейта за своя уебсайт,
аз ще използвам тази схема. Друго важно нещо. Планирах първата си част. Сега ще е хубаво да направя и следващите страници. Сега аз бих могъл тази страница да я отместя някъде на страни, да я изкопирам по-точно. Това ми е първата страница, Home. След това, ето тази страница, която, само че нека да ги подредя малко по-разбираемо. Това ще ми бъде Home. Ще имам втора страница, която ще бъде портфолио. И ще имам и трета страница, която ще бъде CV. Отварям ги трети страници, отивам където е втората. Сега тук ще си примахна тези пояснения, които направих. В портфолио какво ще направя? Сега ще примахна този текст. Ще примахна и този, ако ми потреба. В портфолио ще направя следната схема. Решавам, че работя в 2 или 3 области. Като бих могъл и ако имам нужда, бих могъл в портфолио, когато кликна върху бутона портфолио, да направя подменю или другия вариант е тук в тази зона да си направя някакви типове дизайн. Примерно ще напиша първия, да кажем, продукт дизайн. Тоест ще направя едно подменю в първата страница. Продукт дизайн, ще си направя, кажем, графичен дизайн. Така, да направя и транспортен дизайн. Като това меню ще се появява само когато се кликне върху портфолио. И ще направя следното нещо. Ще имам това меню. То ще бъде по-малко. Ще го разположа примерно някъде под самото портфолио. Ще имам линкове. Самия продукт дизайн ще го изведа ето тук. Като заглавие вече ще използвам някакъв друг шрифт. Сега нямам представа дали този има кирилица. Да. Сега използвах друг шрифт, но бих могъл да не го променяме, да го оставя Arial. Хайде, нека да го оставя да си Arial, с който проектирам. След това ще кажа, че ще използвам картинки в продукт дизайна, които ще бъдат по определен брой. Ще използвам някакъв текст пояснителен. Така нататък. Тук маркирам, ще напиша вътре изображение. Фактически изображение, свързано с работата ми, нещо, което съм проектирал. Ще го завъртя нарочно, ето така, за да е ясно, че не е изображение. После ще си направя още няколко. Ще ги оформя в една таблица. Ще приема, че максимум ще сложа, в случая имам 5. Ще ги преместя още надолу. Ще създам. И след това ще имам графичен дизайн. Ще започне по същия начин. Като ще го подравня. И това ми е втората страница. Този текст в момента няма да ми трябва. Това няма да ми трябва. Тук ще премахна тези пояснения, които имам. Сега ще ги групирам, защото установявам, че малко са и ще ги подравня по ето това долу. Това ще го преместя, ето така. Това също ще го преместя, да е видимо. Ще го разгрупирам. Сега мога да дам пояснение, че примерно сега съм в... ето тук мога да направя следното нещо. Този квадрат да го направя в сиво,
а текста ми да го направя в бяло. Съответно, да отида ето тук и да направя абсолютно същото. Само че това е, понеже е групиран, трябва ето така да вляза. Отново сиво, бяло. Сиво. Текста бял. По този начин показвам, че съм в началото, в може на по-късен етап, когато правя своето меню, да приема, че понеже имаме три състояния на бутоните в менютата, непосетен, посетен и съм там. Така, тук какво ще направя? Ще си сложа, примерно ще избера да сложа моя снимка или нещо от моята работа, ако се харесваме. И ето тук ще поставя моето CV. Като в CV-то ми съответно ще има ще използвам примерно ще използвам нещо, което съм правил, примерно за някакви други неща. Тук примерно ще напиша, че ще сложа снимка или някакво изображение. Също ще го завъртя, за да е ясно, че това не е текст снимка, а самата снимка. И фактически това е моя план за един уебсайт, който бих направил. Съответно имам, ще имам 1000 точки по хоризонтала, които на по-късен етап ще поясня как ще ги реализираме. Ще ви препоръчам как се работи, но това ще е когато правим своите портфолиа. Съответно бих могъл да запиша, че сайта ми ще бъде, примерно, може да бъде тъмен. Това, че в момента го виждам светъл, не означава, че когато правя своя темплейт, трябва непременно да реализирам тъмен свят. Тъмен сайт. Така че ще трябва да направите и такива картинки, като картинките може да ги направите на ръка, като съответно девиз, мото. Така, написал съм девиз, мото, мисъл, т.е. това, което примерно мога да използвам думите на Ниче, това, което не ме убива, ме прави по-силен. И фактически това е решението на първата ви задача.